И здравейте, вие с Е02. За първи път снимам и реших моето първо клипче да е на Minecraft серва епизод първи. И сега, къде попаднах? Уха, каква градинка направо. Каква е тази градинка, е? Ама хубава, бе. Дано да има пниловци. Ще се направили го. Да, сървъра е на синглплеер, защото аз не мога да си направя мултиплеер сървър, защото много не ми става работата. Ама другия път ще се опитам. И другия път вероятно ще снимам с някой друг, защото да знаете, че сигурно клипа ще е доста тих, тъй като няма за какво много да говоря. Ами да. Какво се прави? Я малко цветя да оберем тук. Аз няма тук само да гледам градинката. Малко лилаво, малко розово, малко червено, разбира се. Да довършим работата с дървото. Реших да събера около 16 дърва. Това са един стак. Мисля, че 16 дърва бяха един стак, де. Не знам и сега ще разберем. Чай да умножа 16 по... колко беше това? По 4. Да. Един стак. И... това няма ли как да става по-бързо? Чай, и ето и да го уверя. Няма да гръмни света. Понето и за крафтинг тейбъл, дай. Той май не съм го убирал. Не, убирал съм го. Окей. Чай още пръчки да направя. Так. Аз ето съм го научил. Так. Ето и я чай тук да го проверя. Направих само лопата и кирка, защото сега набързо ще събера камък и то няма смисъл просто да си хабя дървата за някакви дървени глупости. Те повечето неща не са баш дървени глупости, де. Обаче тези мечовете, дървените имам предвид и как се каже, да, брадвите, то е просто глупост. Да си хабя дървата за инструменти като тия. Малко ми лаги. Другия път ще се постарая да не ми лаги толкова зе. Около 30 камъка ще събера. Да. Откъде? Еметере. Аре, тук е тежко. Да. Така, още един път. Така. Я една печка да се направя бързо. Да опека тези спаржоля. Защото съм сигурен, че по някой време ще ми потрябват. Тя не знам, защо ги събрах. Я чай, за кеф да ги посадя.
посаждаш с кеф. И клипа да знаете, че ще е малко време, 10 минути, тъй като аз нямам с бандикама, обаче него не съм го купил. И поне докато не го купя, всеки клип ще е 10 минути най-много. Да, такъв е живота в снимането. Нечестен. Аз на остров ли се паднах? Защото аз... Охо, миничка. Ехе, тук май видях Айран, да. Чай да си... Да. Което беше това лагане. Ехе, то тук... Какво става? Колко Айран има тук? Това е много яко, като видиш Айран. Много ми яко, като видя Айран, защото знам, че от другите страни пак ще има. Само в истинските мини няма, де. Има само тук, там е само по един-два. Тук вода ли ще... Я по-вредени. Ехе, още Айран. Супер е. Ей, крипър, още по-супер. Да не ми гръмнеш Айран, бе. Майка ти да е бъбе, крипърче. А, не бе, то не са такова, да. Извинявайте, че обичам. Да. Не, шугам съм, а кой му харесва да обижда? Я да видя само колко време мина. Да, окей. Колата също да го уберем. И така, след клипа се абонирайте за мен, ако ви хареса клипът, де. Ако не ви хареса, дайте дизлайк. Ако ви хареса, дайте лайк просто. Да. И след малко просто ще свърши клипа просто е така, защото трябва да проверя колко време е минало. Да. Да, само чакайте ми да проверя колко време е минало. Така. Значи малко... Значи са минали 8 минути. Така. Добре. Още 3 минути само с вас и край. Поне до следващия път, де. И за какво дойдох тук? Супер! Хайде! Давай! Можеш го! Хайде! Yes! Защо си хъбя каменната кирка? Мисля, че имаше още едно място, къде... това е слая. Да си направя малко буички тук. Да не седат просто е така, като прости цветя. 18 арам, той не е малко изобщо дори. По-нататък ще справя такива бони. Да. След малко ще приключвам. Да, само да си доверя кола. Да, сигурно по някое време неочаквано ще приключа. Тъй като изведнъж ми случва. Добре, толкова стига за сега. Само да видя колко време е минало. Добре, това беше всичко от мен. Абонирайте се, дайте лайк или дизлайк. Това беше всичко от мен и чао!